От началото на проекта, преди повече от 10 години, проектът винаги е бил доброволчески, никога е нямал място, откъдето да се издържа. Като всеки хоби проект, ние сме инвестирали лични средства, за да поддържаме техническата му част и всички съпътстващи немалки разходи през годините. Започваме да се опитваме да променим това и от хоби проект да направим нещо устойчиво, което да ни позволи да поддържаме техническата част, да добавяме нови ресурси за самообучение, нови уроци и да започнем да се фокусираме повече по дейността на проекта. За да стане това, имаме нужда от подкрепа, имаме нужда от партньори и спонсори. Ние не искаме да вкарваме реклами или монетизация на проекта, която ще промени идеята за безплатно обучение по английски език. Затова и търсим верни фенове, които да станат наши поддръжници и чрез тяхната подкрепа да се фокусираме върху развитието на проекта. Ще използваме средствата да плащаме хостинга, домейна, да поддържаме технически проекта, да развиваме нови уроци и упражнения и нови функционалности и ресурси. Стартирахме кампания в Buy Me a Coffee, където всеки от нас може да ни подкрепи, като чрез средствата, които набираме там, ще поддържаме дейността на Easier English, ще развиваме още уроците и упражненията, ще споделяме всичко безплатно с всеки, който желая да се обучава по английски език. Нашата цел никога не е била да печелим от този проект. Ние искаме да изградим един финансов ресурс, който да ни позволи да го поддържаме и да имаме хора, които да работят активно по развитието на проекта. Чрез нашите най-верни фенове, които ни подкрепят финансово, ще имаме възможност да споделим на всички безплатно съдържание, което ще помогне на абсолютно всеки, който желае да подобри уменията си по английски език, да го направи. Сега искаме да включим най-верните ни фенове, които подкрепяйки ни, ще ни позволят да обърнем проекта от едно хоби към устойчиво начинание, което може да се актуализира ежемесечно, което може да расте и което е достатъчно устойчиво, за да надгражда. Ако сме ти помогнали през предходните 10 години да подобриш своя английски език, сега е начина да върнеш обратно. Ще намерите начините да ни подкрепите в описанието на това видео.